Тези от вас, които ме познават, знаят, че дълги години бях част от ресторантьорския бранш. От близо половин година насам обаче се потопих в света на недвижимите имоти. Сега имам възможността да ви представя работещ бизнес, ресторант Бухеми, в сърцето на район Тракия, град Пловдив, с близо 20 годишна история. Заповядайте с мен да го разгледам. Точно така, ресторант Бухеми е абсолютно оборудван, изцяло обзаведен и готов за работа. Както може да видите, ремонтиран само преди 2 години, някои от уредите са все още в гаранция. Ресторантът разполага с 130 квадрата вътрешна част и близо 200 квадрата градина. Локацията е на една от най-оживените улици в района, а именно улица Недялка Шилева, номер 11, точно пред 141 блок. Цената за всичко, което виждате, оборудването, помещението, работещият бизнес, дори алкохола, който може да видите зад мен, е само 415 000 евро. Свържете се с мен на посочения имейл адрес или телефонен номер, за да организираме оглед. Сега ще изпия моя welcome drink, а вашият ви очаква на бара.